Здравейте на всички, аз съм Race Games и днес ще ви представя охладителят Hyper на Cooler Master Hyper 103, който охлажда доста добре. Нищо, че е в ниския профил на охлаждане, но доста добре охлажда. Първото нещо, което забелязвате е, че има директен контакт с процесора ви. Т.е. е медно тук отдолу. Тук отдолу е медно, т.е. това е хубаво. Тук също има нещо като вентилация, някаква вентилационна технология, нещо подобно, ето тези тук отгоре, които също доста бързо изличат вашия въздух. Тоест, ето от тук, тук мета е от тук идва процесора, стои от тук, излиза е така, издирпва топлината, излиза от тук. И също, както виждате, има някакви дупки, чрез които излиза топлината. Всъщност доста добре охлажда. Така, тук отзад няма нищо важно, което вас да ви касае. И тук вече може да видим солкита или цокъла на вашия процесор. После след малко ще покажа какво точно представлява сокет. Има ги за Intel, има и за AMD. Има LGA 2011, 2011-3, 1366, 1156, 1155, 1150, какъвто е моя, и 775. Тоест за такива процесори става. Нали, такъв сокет. И за AMD, всъщност аз не съм ползвал никога AMD. FM12+, FM12, FM1, AM3+, AM3, AM2+, и AM2 сокет става охладителят. Големината, както виждате, аз ще го кажа в сантиметри, не в милиметри, 10 см на 8,9 см на 13,8 см. Толкова е голям. Използва3 Direct Contact Heat Pipes. Друго какво да покажем е 15,7 до 43,1 CFM, т.е. доста бързо издърпва топлината, нали, на процесора. Т.е. трудно може да се загрее. Друго какво да покажем е издържа до 40 000 часа. Друго почти няма да го чувате, защото е 17 до 30 децибела. Може да се чува много тихо. При мен няма такива работи. 4 пина, 0,15 ампера, използва 1,8 волта и тежи 80 грама, което изобщо не е много за такъв охладител за процесор. Така, ето го и тук, какво представлява. Това е вентилаторчето, с който идва и трябва да го свържете към дъното си, а това е охладителят, който всъщност доста добре изглежда. Ето ги тук медните тръби, за които ви казах, а това тук, всъщност това тук няма да дойде вашия процесор, нали, сглобен така, а вие ще трябва да го сглобите сами, за да може да го поставите вътре. След малко ще разкажа точно за какво става дума. Също така процесора ви няма, охладителя ви няма да дойде така, като виждате вътре в момента. Аз просто набързо, аз съм го слагал вътре, той си е бил в моя компютър, така че аз набързо ще ви покажа какво точно съдържа. Какво съдържа той? Това е кутийка, ето това тук ще дойде залепено върху това и вие не трябва да го отлепвате до поставянето на охладителя върху процесорът, защото това го предпазва, той ви изписва тук, че вие не трябва да го отваряте докато не го поставите. Какво съдържа? Аз всички части на Intel съм ги поставил, т.е. остават на AMD частите, термопастата, която също идва и тези неща, които трябва да завиете на вашият AMD процесор, за да върви. Т.е. аз ще ви покажа как се сглобява Intel. А това са частите за AMD процесорите, както и дънните платки, и това е термопастата, с която идва на Cooler Master, с която вие може да използвате да го поставите. Сега нека продължим към поставянето на охладителят. Започваме работа по процесора с охладителя. Както виждате, тук са тези работи, които сме поставили. Чакайте малко да приближа, за да фокусирам. Не се получава. Не мога да фокусирам, но ето тези части тук сме ви поставили. Това се поставя под дъното, така че вие трябва също да го поставите.
за да може да държи. Тоест, ако имате отзад отделение, което да се вижда, дъното вие лесно мога да поставите, но ако сте така като при мен отзаде, т.е. да няма, трябва да извадите самото дъно да вкарате тези части. Те са едни скоби, които изчакате. То си пише, едната е за AMD, другата е за Intel. Аз не мога да ви покажа точно как изглежда, но вие ще я видите. Тази скоба трябва да поставите и после да завъртите тези работи, за да стои. Така, първото нещо, което трябва да направим е да изчистим процесорът, ако не ви е нов. Аз сте си купили такова. В случая моят не е много нов. Ето това е сокета, който виждате тук. Това представлява сокет или цока на български. Така, в случая го почиствам с мокра кърпичка моят процесор, за да, както виждате, много мръсен, трябва да го почистите. В случая не знам дали ще може да го почистите качествено, но трябва да го почиста, защото както виждате, така трябва да го чистите, търкате. Сега се връщам след като го изчистя напълно. И ето вече чист. Така малко трудно, имаше някакво осложнение тук. Така трябва да го забършите после след като сте го изчистили с мократа кърпа. Защото имаше при мен малко осложнение, защото тук малко се нанесе отзад върху процесора. Защото не се бях чистил. Така поставяте вече процесора. Няма как да сбъркате така се поставя. Защото то си е показано как се поставя. Ето така. Горе-долу сме го изчистили и вече го поставяме, връщаме го на мястото му. Също така е хубаво да се прави и профилактика на самия процесор, за да не се... да не стане нещо, като да се нацапи или нещо подобно. Така само тук да оправим нещо по камерата. Така. Следващото нещо, което трябва да направим е... То също тук трябва да направите това, така, тук да оправите нещата. И след това... Нещо, което трябва да направите е да нанесете пастата. Но преди това само да ви покажа. За охладителя, ето тези неща тук трябва да навиете, за да може охладителя да застане ето така тук отгоре. И така ще е перфектно. Но аз не знам дали да го поставя така, този път, или по друг начин да застане. Това не знам. Дали да застане ето така, този път, за да се охлажда по-добре. Малко ще видя къде става, защото така. Нещо, което трябва да направите е да поставите пастата, която после трябва да я разнесете по целия процесор. Не трябва да е много паста. Ето такова горе-долу количество. Така. Нека поставим тук. И сега трябва да я разнесеме. Някои хора не я разнасят, други я разнасят. Аз в случая ще я разнеса, но трябва да внимавам с тази клечка за уши, да не стане лошо. Така разнасяме тук. Така. Добре, трябва да разнесеме. Ако решите, че термопастата е малко, може да си поставите още маничко. Сега аз ще я поставя още малко, защото не е достатъчно пастата. Само да оправя тук нещо по клечката. What? Остават косми, което е минус. И не е добре.
че не е добре. Ай, тя малко се е постигнала паста, така че... Това също е проблем. Тук малко... Нали... Не се получиха много нещата при свалянето, но ето сега... Стават. Получават се. И ето така трябва да го разнесете. Сега се връщам. След като сте направили така, вие трябва да свалите тази част тук отгоре. Тоест вентилаторчето. И не знам, но мисля да го поставя така, както си беше охладителят. Идеално поставен. И сега остава само да навъртите тези болчета тук, 4, които аз забравих да ви покажа. Ето тези 4 болчета, които трябва да навъртиме, за да може да се държи процесорът и охладителят заедно. Ставаме и това тук. Вот. Ето най-много мраза, като почнем да гъним така болчета и такива подобни неща. Един от проблемите ми обаче, сега ще се решим, чакайте, за да бъдат равномерно поставени болчетата. Сега ще срещаме проблем в една от следните части. То ето тази тук. При поставянето на последното болче и последния път имах проблеми. Ето, както виждате, не се получава. Затова малко ще се помъча и ще се върна. След 12 часа борба най-накрая успяхме да поставим болчето, което сега трябва да завъртим тук всичките болчета. Хайде бе. И да ги стегнем здраво. То всъщност, за да го поставите, аз използвах дупчиците, където са поставени тук на самите болчета, което всъщност е доста полезно. Така. И остана това болче тук. Което също завъртяхме. И остана да сложим вентилаторчето. Което всъщност да, така. Поставяме го ето тук. Така. Затваряме го така. Затискаме тук. И е перфектно поставено. Сега включваме виж тук, в CPU Fan, т.е. охладителя за процесора. И сме готови. Вече поставихме охладителя за процесора. И при това един от бонусите на този е, че свети в тъмното, който е доста хубав и този не е скъп, около 50 лева е, 50 няколко лева. Аз ще поставя линк, в който видите откъде може да си го закупите. Всъщност аз ще поставя линк откъде аз съм си го закупил. Така, само да поставя картата и да си сложа тук всички неща, защото аз я бях свалил поради причината да не... What?
Това добре. Поради причината да не пречи. Така вече може да поставим. Аз забравям някои неща. Някога. Така. И това беше всичко за това ревю на Color Master. Надявам се било приятно да гледате този клип. Ако било така, снете ли лайк, ако искате да гледате още много клипове, влезте в моят канал и разгледайте. Напишете един коментар, ако съм ви помогнал с инсталирането на охладителя Color Master Hyper 103 и дали ви е харесал охладителя. Ако някой си го е закупил, да пише дали му харесва, защото на мен много ми харесва. Перфектен е. Това беше всичко за това показване и за ревюто. Надявам се било приятно да гледате този клип. Чао, чао!